Днес ще имаме 8 епизод на Knockout или играта с пингвините. Съжалявам, че от една седмица нямаше видео, но нямах време кога да снимам. Ще се пробвам сега всеки ден или поне през ден да има видео. И ако това видео събере 4 лайка и 40 и 50 показвания, ще има 9-та част на 9 епизод. Доколкото разбрах, има нов апдейт с... какво имаш? Juggernaut имаше гиганти, които когато някой се падне гигант, целта е всички други малки да го убият, да го бутнат. И така печелят малките. А ако големия избута всички малки, печели той. И тук що съм убил. Да. Явно валентински апдейт още не се е махнал. Кога ли са махнали? Фокс. Тук ми не пише кога се махне. Доколкото бях видял, има ново яйце. Да. Зелотин. Падне. Що падне са падне нещо? Не е рем. Не е чак толкова зле. Как па точно не свърши батерията? Пишете на какви други игри искате да играят в Roblox извън. И пишете коментари, съвети за играта и за други. Това е ново. Вече не е Боб топчето, а е Бяга Пингвин, което май е по-яко. Нещо ново накрая, не пак е Рейнбоу. Доста са апдейтнали, мисля, че има 2 апдейта вече от последното видео на тази игра или един, но със сигурност има апдейт. Един мега... Ти... Кай го сега? Не. Че ми са привидя. Я да видим скиновете на пингвините. Вече така ли са подредени? Те малко по-добре всъщност. Ти ми е най-редкия скин, за сега ще ходя с него. Каквото е? На 2 отбора... Не помня... Да, последното видео би трябвало да има от 2 отбора. Има ли Juggernaut, когато разделяме на 2? Това е интересно. Да ги го... Какво отворих, не знам, ама... Самурай нинджи. Какво се случва? Защо има нинджи? Почти съм имал от 2. Ето Juggernaut гиганта, кой са падне. И сега целта е да го избутаме. Добавя да са локин, да може да въртим камерата без и да го сменяме. Айде. Убихме го. Айде. Направо за 3 секунди. Бързо викторе. Question Index е съси го проверя. Какви нови има я? Драконче има. Ти ги гая на майго. Имаш. Почнах. И как сложих сърцата нагочно на черното да не ги вземам. Тя се самоубиха. И останахме 4 човека. Има някакви амолти вече. Не помня отде се пускаха само, че. Ще видя после. Spectating бутон. Его е молд бутона. Ние на отбора ли сме били? Аз чак съм видях. Айде, печелим. Даже и двамата останахме живи. И ми победа. Севчо, пингвина. 2000 айс. Juggernaut, това е. Juggernaut е як. Поне на мен ми харесва. Бързо е дъки. Що пада не е дъки?
Аз ли съм? О, майко. Са. Чубан на Макс. Са стана интересно мазало. И хубаво, бихме, ама половината се изсипахме. Ако не и повече. Сопа тук така. Само следващия апдейт. Китайската нова година ли ще? Или японска, не знам. Да, китайска нова година. Някакъв самурай още един. Те колко апдейта са добавили в тази игра? Просто не трябва да го пускам да мина. Сега ако си стане... Няма накъде. Няма накъде. Няма как и накъде да избяга това. Той няма да се опитва. Супер за мен. Не е толкова супер. Ти сега стане оранжево и ще трябва да отивам към центъра задължително. Easy peasy, level squeezy. Бим бам бум. Не, самоубих ли са? Що е бе, манго? Не, самоубих са. Се усетих, че мога да се върне назад. Там ще ми е интересно как работят емолт. Направо гигантски емолт. Тото и по-скоро са пинчета. Джагърнаут. Аз не съм се падал, тъй че нямам идея как се играе като Джагърнаут. Не. Да се причера. Всичките за шефа тук. Половината свят шефа. Не се пречакахме всичките. Някой да го удари, бе. То ще има ли име вече? Не. Шопа. Уолфа изглежда яко. Най-много всъщност Макеф и Фокса от тия новите яйца. Два отбора и всеки за себе, не знам. Код са падне. Всеки за себе си. Колко време не съм го играл. То само някакви евенти, молди, код се светиш. Ама не е нормално. Тия. Няма на те. Си един драголче. И аз да замина с тях. Какво е това? New Game Mode, New Valentine Event, New Valentine Bundle, Limited Stock, Division Skin, Bug Fixed. Да, някакви си простоти там. Да разгледам в тятка. Най-ефтиното за 79 ръбъкса. Всичко е сенсей. Ти изглежда интересно, ама сенсей, ама кеф повече. Ама дракона няма какво да го бие. Той е най-як. Те остават само още 883 бройки от него. Шефа. Шеф готвач. Давай, трябва да победиш. Как ти благодаря? Това ако не го удари на 10, ще го призная за най-големия бот на света, този шеф. Това няма надежда да... Това е много некъдно. Добре, че то са изчубани некадърно. Съпорта. Ма имам ли нещо друго? Не знам въобще що имам съпорта.
Драгана, но и дрилър, аха. Не сте направо да не си сложа някаква. Веднага почнах. 5 няма да усилвам на 10 пак да направя същата простотия. Уолфа, как бе? Как мога човек да е чак толкова вързал? Аз нюга няма късмет. Де. Тук да ги удрам ги. Да не ги. Само аз се пречаках много. Да, то ще върже много и няма да умре. И аз ще отида на тук, може би. Ще се блъсна с това нео. Аха, се блъсна. Майко, тук той са... вече ми върза поне. Той се казва вързал. Към чемто. Аха. Не. Как ще ме избуташ, бе? Индекс. Така и не можах да разгледам новите. Лунара, Винглин, Латър, Ракунчо, Нинджа, Джерома, Мило, Кочо. Има котка. Че не го бях забелязал. Банана е най-редкия от тия. Почна. Пак ли той, бе? Пак ли нормалното? А сега никой почти не отиде към центъра. Всеки настрани и се изблъсках. Единия ще отиде на тука, другия на тука и аз умирам. Да. А не! Те да ще къса изтоварят всичките едновременно. Сега вече ако избягат, вече нямам думи. То са изтоварят на 10. Майко. Как се завъртях? Тя ги удрам. Някой да стане. Ама пък ако и двамата отидат настрани. Как вързва толкова много? Аз си не мога да разбера. Как вързва толкова много? Той си е двойна смърт. Или поне. И посредно колело май. Или пък аз нямам колело. Аз си взема едно яйче плодово и това ще е от видеото. Дай не жаре ябълка. И това ще бъде от видеото, хора. Чао!